За мен е изключителна чест да бъда днес сред вас, толкова прекрасно и многолюдно и шарено общество, за да ви представя накратко нашата най-нова инициатива на завода, така наречената Women for Metals. Тя е инициатива насочена, първо да кажа, не само към жените, а към всички, които искат да се развиват, които искат да се доказват, които искат да постигат успехи. А какво по-добро от това да го представим през един волейболен матч, в който децата пред нас имат възможност да покажат себе си. Считам, че инициативата Women for Metals е изключително подходяща и удачна в тази насока. Много хубава платформа, бих казал. И аз лично се ангажирам, разбира се, заедно с колегите, да работиме в посока успешното интегриране на все повече дами в металургичната индустрия. Като жител на Средногорието, някак си естествено се припознавам и с новата инициатива Women for Metals на Rubis България. Ние с Матей много отдавна решихме да правим нещо. Не само с Матей, с всички, които ни помагат за този проект. Да дадем възможност на дечицата да спортуват и да са заедно.